Здравейте на всички, аз съм NoThanks и добре дошли в моят YouTube канал. Както сте видяли от заглавието, няма шега, няма измама машини. След 7 години в YouTube и след може би 9 години в Twitch, взех това решение. В рамките на следващите минути ще ви разкажа защо съм взел това решение. Ще ви разкажа за мои евентуално промени в канала или по-скоро бъдещи възгледи за това какво се случва от тук нататък. Ще ви споделя мои лични впечатления. Но преди да започна с каквото и да е, искам да благодаря изключително много на всеки един от вас, който е тук. Било то дали сега е дошъл, било то преди една седмица да е видял канала и преди една година, преди 5 години и просто е тук. Благодаря ви. Това нещо е нещо уникално, смятам аз, което ми се случва. И се случва благодарение на всеки един от вас, който споделя моите емоции, моите приключения. И затова ви благодаря изключително много. Реално, към момента имам над 13 години и половина трудов стаж, като даже имам и една година, която е била нелегална, това е официално. Тоест имам почти 15 години трудов стаж и винаги съм свикнал, ставаш понеделник за работа, отиваш, работиш от понеделник до петък, почиваш, да, работил съм и на някои места на смени, но това е основното. Нещото през всичките тези години, което съм се опитвал да спазвам, е, че винаги трябва да буташ нагоре. Винаги трябва да се опитваш да се развиваш и да достигаш до нови висоти. Това е нещото, което сме научили игрите, или именно StarCraft, тъй като това е играта, която съм израснал с нея и ми е любимата. И през годините съм минал през различни работи и всичките това са ми показвали, че колкото повече буташ нагоре, толкова повече има място за развитие, с толкова повече готини, интересни хора се запознаваш и като цяло желанието за развитие и желанието да се развиваш променя много възгледа на много хора. Нещо друго, което също съм научил през годините, е това, че винаги трябва човек да гледа позитивно на нещата. Винаги трябва да намира позитивизма дори в най-кофти работите, тъй като това е нещо също, което ти помага много да продължаваш напред. Негативните, неприятните неща те бутат назад и те карат, размиват ти ясната представа за нещата. И да, какво се случва обаче през всичките тези години, през които съм работил? През последните 7 години в YouTube и през последните 9 години в Twitch, аз посредством работа, след работа съм се прибирал, сядал съм, цъкал съм разни игрички, което винаги ми е било начинът да разпускам. Винаги ми е било начинът да влезна в един свят, в който аз избирам правилата, в свят, в който аз ръководя парада, ако така мога да се изразя. И съм се забавлявал изключително много. Това ми е било душника от напрежението в работа, в личен живот, във всякакви неща, които се случват. В това бих казал не чак толкова розово, особено и в момента ежедневие. И с годините обаче съм се запознал с толкова много готини хора, толкова много преживявания съм имал и толкова много мои мечти съм сбъднал, че се чувствам истински щастлив, че съм минал по този път. И реално в момента, в който се случи коронавирус ситуацията, при мен е някак си светна една лампа и почна да осъзнавам неща, които преди като че ли не им бях обръщал толкова внимание. Това е, че колкото и да се стремя да се развивам, колкото и да се опитвам да бутам повече напред и в работа, и в кариера, и така нататък, тъй като имало няколко моменти в живота ми, в които съм имал възможност да избера дали да се насоча към нещо, което повече обичам, или към градене на кариера. И като че ли аз винаги съм избирал сигурното, именно да градя кариера и да се развивам, но всъщност не съм се замислял, че аз съм пренебрегвал нещата, които истински обичам, нещата, които истински ме удовлетворяват и истински ме правят щастлив. А това са именно игрането на игри, в последствие правенето на ревюта, правенето на различни анбоксинги, тестването на храни, пътуването по света, запознавайки се с хора, които играят игри, отразяването на гейминг и тек събития по света. Това са неща, които като че ли всъщност истинската мотивация ми идвала от тях. Че аз ще си свърша в един момент работата и ще правя това, което ме прави истински щастлив. И това го разбрах по време на пандемията, по време на коронавируса, тъй като тогава, благодарение на моят бивш шеф, тъй като в петък напуснах работа, е, че можеше да работим от вкъщи, не беше задължително да си ходим в офиса. И аз осъзнавах как
искам изключително максимално бързо да избутам ежедневните си задачи и нещата, които имах да свърша, чисто и просто за да правя нещата, които обичам. И се виждах как колкото се може повече трябва да ги сблъскам тези ангажименти, винаги съм се старал да направя всичко перфектно, а после да разпусна и да си правя кефа. И всъщност това правене на кефа, може би в последствие от тук нататък вече ще почна по-сериозно да гледам на него. Никога няма да забравя именно това, че трябва човек да се забавлява и да прави нещата, които обича, но възнамерявам да правя нещата по-качествено. Мисля да, като за начало, това, което ще се промени в моят YouTube канал, може би не веднага, тъй като мисля да си дам няколко седмици почивка. Както ви казах, почти 15 години трудов стаж имам и съм свикнал супер много. Ставам понеделник до петък, имам един график и всичко се случва. Сега ми е първата седмица, сега ми е първият понеделник, в който не съм отпуска, а не съм на работа. И да, ще си дам някакво време, ще си почина, ще си прочета някои други книжки, ще ходя с годиницата ми на почивка. И след това, това с което ще започна в моят YouTube канал, по-скоро ще продължа, е да правя нещата, които правих и до момента, но доста по-регулярно, може би. Ще се опитам да почна да ги правя по-качествено и ще се опитам да дам гласност на нещата, които допреди това съм пренебрегвал. Примерно, виждам нещо интересно и бих направил веднага видео с мнение за него. Било то нова технология, било то нова джаджа, било то мнение на мен или на някой друг за нещо, свързано с игрите, свързано с технология, с джаджа и така нататък. Нещата, свързани с хардуера и с софтуера, изключително много ме вълнуват. Възнамерявам да добавя и неща, свързани с телефоните и с всякакви други технологични интересни джаджи. Тези неща винаги съм ги оставал на заден план, особено и хардуера, за който мисля много повече да се занимаваме за бъдеще, поради простата причина, че за да направиш едно такова видео, ти отнема един, два, даже някои пъти повече дни, а на мене преди това почивните дни ми бяха само събота и неделя. И трябва да избера дали да отида някъде приема с годиницата ми, дали да седна да подсъкам някоя игричка, както съм обичам супер много да правя, или да си загубя, въпреки че не е загуба, но да си отнема целият уикенд, за да направя едно видео. И аз съм приоритизирал нещата, които са ме кефели повече. Сега обаче, когато разполагам с повече време, възнамерявам да добавя много повече анбоксинги на интересни джаджи, много повече ревюта, много по-регулярно. Ревюта на различна периферия, може да добавим и още допълнителни неща. Възнамерявам да правя много повече тестове на хардуер, тъй като това е нещо, което отнема много време, а реално създаваш някакво кратко видео, което смятам, че е доста полезно за вас. За мен правенето на ревю е нещо много интересно, тъй като може да ви се стори странно, тъй като повечето ютубъри, най-вероятно знаете, те казват, аз съм взел пари за това ревю, ми е платено. Аз имам над 100 ревюта в YouTube канала и честно да ви кажа, трябва да се напрегна, за да си спомня дали за някое конкретно са ми платили. 98% от ревютата, които са направени от мен, абсолютно никой не ми е платил. Реално, моето виждане за едно ревю е аз да пробвам някакъв продукт, да преценя той окей ли е за цената или не е окей, има ли какви плюсове и какви минуси има и да ви ги предам, защото вие си давате така трудно изработените пари за тези неща и за мен ще е много важно вие да имате ясна представа за какво сте си дали парите, отколкото чисто и просто да ви кажа, това е най-доброто, най-сцепеното, вземете си го и вие да си го вземете и да кажете, брат, това не е окей, онова не е окей, то пич, изобщо не знае за какво става въпрос. Тъй като много хора смятат, че ревютата са чисто и просто реклама, но за мен не бих казал, че са реклама. Аз го възприемам наистина като нещо, което трябва да пробвам, тъй като много от вас нямат възможност да го получат преди още то да е излезнало или пък да си го купят на момента, в който излиза, без да знаят какво представлява. А аз, благодарение на този мой YouTube канал, имам такава възможност и за мен е изключително важно, като получа нещо, да ви дам наистина най-точната и ясна информация. Естествено, пречупена през моите очи, все пак всички сме различни, но все пак възможно най-обективната информация за това какво представлява този продукт и дали си заслужава вие да си го вземете. Така че, като за начало, това ще са нещата по-регулярно, по-качествено, евентуално по-готино, по-разчупено. Стаки много ми помага с обработката на било то ревюта, било то анбоксинги и такива неща. Също така възнамерявам да правя по-често и влогчета, тъй като вие сте ми казвали много, направи влогче от там, направи влогче от там.
Аз правя само от разни събития, тъй като ежедневието ми не бих казал, че е толкова интересно. Отивам на работа, цял ден работя, прибирам се. Обикновено съм изморен, сядам да подсъкам обаче, тъй като игрите ме зареждат. И това е нещо, което ми презарежда батериите. Стримовете, примерно, за момента не възнамерявам да се стават по-чести или поне не по график. За тези от вас, които не знаят, стримам всеки понеделник от 8.30 до 11.30. Но днес, примерно, е понеделник, възнамерявам да започна така значително по-рано. Но нека да минат тези няколко седмици, в които, както казах, мисля да си почина от работа и от всичките неща. И оттам нататък ще почнем да надграждаме, тъй като да, искам и си да стримвам по-често, но искам, както с всяко едно нещо, първо да си направя някакъв график, да си нареди нещата в главата и след това ще има допълнително стримчета. Но да, все пак влезте на twitch.tv на /DoomNoThanks и ще се радвам да ме последвате и там, за да може да получавате известие всеки път като стримвам. Възнамерявам може би да правя и по-откия видеа тип, винаги съм се чувствал некомфортно да направя room tour или някакви такива неща. Но възнамерявам, че тези неща са интересни за вас, а аз вече трябва, освен бъдейки малко егоист да правя само нещата, които на мен ми харесват, трябва да отговоря и на вашите желания да правя и такива, които на вас ви харесват. Докато монтирах това видео и се сетих, може би ви е интересно как изглеждат тук нещата отзад, тъй като не винаги всичко в YouTube е толкова перфектно, колкото изглежда на вашите екрани. Та, вижте сетъпа. Вижте тук как се случват нещата, всъщност това е един от микрофоните, който използвам за люто. Тук имаме разни светлини, двата LED панела, с които се осветяваме и това е моят диванче, от което по принцип гледам стримчета и разни други неща. Така че ще се радвам да споделите в коментарите какво бихте искали да видите в моят YouTube канал от тук нататък. Какво ви е най-интересно, какво не ви харесва, какво още бихте искали да видите, какво ви липсва и всякакви такива неща, ще съм изключително благодарен, ако ги споделите. Реално бих ви... Минаваме през ума и тези нарисувай живота ми видеа. Много далеч от мен ги чувствам, но все пак може и нещо такова да направя. Тъй като съм минал... сега не искам да си правя някакъв интересен, но минал съм през доста интересни неща. Буквално преди да завърша училище съм работил по строежи, като общ работник сме мъкнали камъни, само и само да можем да отидем, примерно 3-4 месеца работим, за да можем да отидем за 10 дни на море с приятели. Минал съм през интернет доставчици, през всякакви неща, докато съм стигнал до момент, в който в последната ми работа менажирах бюджети, занимавал съм се с финансов контрол на мултимилионна корпорация. Така че минал съм през интересни неща и може би ще ви бъде интересно да видите нещо такова. Но да, от тук нататък ни предстоят много интересни неща. Нещо, което си добавих допълнително и възнамерявам да го реализираме с втория сезон на люто, да пусна и още едно шоу, което да бъде съвсем различно от люто, но да ползва техниката, която така или иначе съм си купил, за да можем да реализираме люто, но да добавяме още материал. Жаден съм, буквално се чувствам нов човек, буквално се чувствам все едно сега се родих, все едно сега си направих YouTube канала. Аз всъщност има толкова много хора като вас, които от толкова много години ме следват и се интересуват и се забавляват за нещата, които правя. Така че ви благодаря отново, както започнах в началото. Все повече и повече почвам да ценя времето ви, тъй като това искам да кажа, че възнамерявам да направя някои видеа като ревюта и такива по-кратки. Тъй като реално вие, за да гледате всяко едно видео, не плащате абсолютно нищо на пръв поглед, но всъщност плащате с нещо, което е може би най-скъпо, а именно времето си. И заради това смятам, че гейминга със сигурност няма да го съкратя, тъй като смятам, че е много по-приятно да са по-дълги епизодите, всеки може, тъй като една история преживяваме посредством гейминга и мисля, ще да ви давам повече от тази история. Но от гледна точка на ревюта се възнамерявам да се опитам да ги съкратя. Може би няма да се получи от начало, но да бъдат наистина по-информативни за по-кратко време, с по-детайлна, точна и информация. Тъй като сега ще имам много повече време за тези неща. Така че да, имам идеи за много нови работи. Вашата помощ също ще ми е нужна, за да ми кажете какво най-много ви се гледа и какво ви е най-интересно, тъй като съм готов да достигнем нови върхове
нови неща. И наистина, както обичам да казвам, най-доброто тепърва предстои. Сега, казах ви какво мога аз да дам на вас, като възнамерявам наистина да много неща да се подобрят и да са в много повече и в много по-кратък период от време, а не примерно когато съм когато са ми изпратили някаква клавиатура, аз да я покажа в стори на Инстаграм и да видите ревюто и след 2 месеца, тъй като преди това не съм имал свободно време. Но вие какво може да направите за мен? Ще съм изключително благодарен, ако цъкате лайк на всяко едно видео, което ви хареса, ако се абонирате за моят YouTube канал, ако вече не сте го направили. Това е най-лесното и най-простото нещо. От тук нататък, ако имате желание да ме подкрепите, без нали, чисто и просто да дадете пари, без да получите конкретно веднага нещо в замяна. Говоря за абонирането в YouTube, абонирането в Twitch и така нататък. Това абсолютно не е задължително, но ако искате да ме подкрепите, има и друг начин. Примерно, харесате ли сте си някаква гейминг периферия, било то мишки, клавиатури, слушалки, столове, очила, бюра и хардуер като цяло и какво ли още не е, може да влезнете в gplay.bg да си изберете нещо, което ви е най-на сърце и нещо, което винаги бихте искали да си вземете и да използвате промокод NOTHANKS, с който хем получавате 5% отстъпка, т.е. намаляте цената за вас, взимате си нещо по-достъпно, а пък и по този начин подкрепяте мен. Това е единия вариант. Втория вариант е, знаете, Лютата ферма, която е партньор на Люто шоуто. Ако искате да си вземете някакви люти сосчета, искате малко да подпалите ежедневието си, влизате в Лютата ферма, избирате си най-готините сосове, ползвате промокод NOTHANKS за 15% отстъпка и по този начин взимате отстъпка и пък подкрепяте отново мен. Това са вариантите и естествено не на последно място, това, което изпълнах по-рано, е абонирането тук в YouTube или в Twitch. Ще съм много благодарен. Тъй като сега супер странно ми се струва да ви моля за някакви такива неща. Никога, винаги съм го чувствал, че това е някакво абсолютно незадължително нещо и сега все още го чувствам, но осъзнавам, че тези неща са важни. Винаги съм се чувствал супер неудобно, както голяма част от ютуберите правят, да казват примерно още в първите секунди от видеото: моля ти се, отни видеото, нека направим 1 милион лайка, 500 хиляди лайка и така нататък, абонирай се. Но това, ти още не си видял видеото, ти как да харесаш нещо, което още не знаеш какво е. Но възнамерявам така в времето, може би ще се опитам, поне на 5-та минута или на 10-та минута да ви казвам да го правите, тъй като наистина това е нещо, което не коства на нищо на никой, но всъщност помага много на ютуберите. Освен с всичките мои работи, с които възнамерявам да ви забъркам от моя лична страна, имам изключително много планове и с колегите от Gplay TV. В момента строиме ново студио, имаме идеи, за съжаление много се прецакаха нещата тази година с събитията ни, но до година ще ги повторим със сигурност и така. Имам идеи и там за много развитие. Искам да благодаря изключително много на Дон Брутари или Иван Хинов, който ми е даде едно супер голямо рамо в това отношение, тъй като виждам колко е сериозен към нещата, които прави и определено мога да се чувствам спокоен, че в негова компания можем да постигнем много интересни и нови неща. Реално оттам биха дошли потенциално хардуери, всякакви джаджи, които ще ревюирам. Оттам имаме възможност да правим събития, да се виждаме с вас и събитията да не са чисто и просто елате в някакво малко място, ами да бъдат едни от най-големите гейминг събития в България. Даже мога да кажа смело, че най-големите гейминг събития в България правим. И все по-често и все по-силно ще се опитвам да се държа в този колектив, тъй като преди това аз съм бил част от тях. Ние направихме и Gplay TV, преди това и Africa TV. Не случайно съм с тази тениска. Чисто и просто в началото всичко беше кеф, всичко беше забавление, всичко беше нещо, което обичаме да правим. Събрали сме се една група от хора, които споделят една и съща емоция. И между другото искам да използвам възможността и да благодаря също така на Прас, на Керхай, на Зинк. Това са може би хората от Gplay TV в момента, в които сме направили и първите си стъпки в Africa TV и не знам дори колко, може би 8 години вече по-късно,
продължаваме да сме заедно и да правим наистина уникални неща. И отново вярвам, че те първа ще се развиват. Така че, да, най-доброто те първа предстои. И да, наистина това са най-основните неща, които исках да ви споделя. Имам много неща в главата, не искам обаче това видео да става някакво супер дълго. Отново отдавна не съм правил видеа, в които чисто и просто стоя пред камерата и ви разказвам за мои неща, но тук наистина отворих една нова страница в живота си. Разделих се с колеги, с които съм работил 11 години. Разделих се с шефа ми, за който съм работил 11 години. И честно да ви кажа, пожелавам на всеки един от вас да работи с такива колеги и да има такъв шеф. Ако аз някой ден съм шеф, бих искал да бъда като него, тъй като огромно уважение, огромен професионалист беше бившия ми шеф и почерпих така доста опити, доста неща, а пък и той през годините ме прекара през много различни длъжности, различни отговорности, които също смятам, че ме направиха така по-опитен, по-добър човек. Реално благодарение на последната ми работа имам възможността да пробвам да се пусна по парзалката в този свят на създатели на съдържание, тъй като аз съм икономист по образование, така направих си един капитал, с който мога аз и моята годеница да изкараме в следващите 1-2-3 години, без да съм зависим от каквото и да е свързано с YouTube и Twitch. Така че и затова съм много благодарен и на бившия ми шеф, тъй като имах възможност това нещо да го направя. И сега имам възможност да се пробвам и да се пусна по тази парзалка, която всъщност толкова години ми е доставяла едно огромно удоволствие. И реално да се опитам да превърна това мое хобби в работа. Пък, каквото сабе покаже. Освен това, не спирам тотално да работя, но почвам да работя на много по-слаби обороти. При моята годеница ще работя като финансов менеджер, тъй като главно с финанси се занимавам последните години, но нейният бизнес, може би сте го чували, Hobby Games BG, е значително по-малък от обема бизнеси, с който съм се занимавал до момента, така че смятам, че ще мога в наистина едно кратко време качествено да си върша работата, а през другото време да се забавляваме с много готини неща, които ни предстоят. Предстоят ни супер интересни игри, предстоят ни супер много събития, надявам се този вирус да отмине и всички да сме живи и здрави, които мисля да отразя. Така да се каже, говорил съм и с различни медии, ако мога и като някаква тек медия да се впиша в разни технологични събития, за мен ще бъде огромно удоволствие. Както казах, машини, най-доброто тепърво предстои. Благодаря ви, че сте с мен през всичките тези години или пък сега ви излезнем от това видео. Благодаря ви, че сте част от това приключение. За мен е огромна чест и удоволствие да създавам тези неща, които ви правят щастливи и ви удовлетворяват. Продължаваме здраво напред и нагоре. Бъдете здрави, пазете се и ви благодаря, че бяхте част от това видео.